Номер 1. Какво е положението, бе? Сега минем тук. Hello! Ето го. Smooth Operator. Кой е там? Тук, да, тук спокойно, някакво животно си... Това е мечка. Виж, това и огнява... Да ли видим? Дали? Спален. После ще огледаме хубаво, какво сме. Къде какво е влезло? Какво сме на тук? Не, от тук съм се качвал горе, ако искате. Да видим да. Тази коня да я спирам, бе. Хайде, хора. Оп. Ама ме ми ти дадат две ръце се. Ето там не мога да скача аз. Ами, тук От другото. е по-добре, ма. Мислиш ли? Да видим тук какво е. О, виж какво мога да направим тук с тази пишка. Чай се. Виж после навън. Hello! Знаеш какво, който се е качил, може да поеме щафетата. Или не, право ще го